О, къде съм? Ще трябва да се намеря нещо, обаче не знам къде, в кой спавна съм. И ще трябва да намеря подслон. О, може да живея с теб. Не, къш. Заболяваме, човек. Изчезвай от моя дом. Този ме уби, сега се върна към спам. Ще трябва да варя отново пеша. Пак ще те питам, може ли да живея с теб? Добре, извинявай, че те убих. Няма нищо. Пак ме удари. Ти Нямам Херобрайн къс. знаеш кой е? Кой? Херобрайн. Кой? Херобрайн. Какъв той е? Те знам обаче някакъв минал тук. Да не биш Херобрайн. Странно. Ужас. Стига, бе, къде на му? Ти сега какво правиш? Къщата ли си? Нямам материали. Сега ще отида да ти намеря. Но ти как се казваш? Надир 1979. Това ти е годината на раждане, нали? Да. Пречиш. Сори. Нищо. Ще отида да намеря материали. Брат, какво Го запази! Херобрайн! Помощ. Братко, не умирай! Всичко свърши. Херобрайн, за какво го направи? Сега той умря. Довиждане! Изчезнаш, баняка. Сега какво ще правим? Надир го няма. Аз трябва да направя нещо. Стига, бе, този огън няма как да го изгася. Ще се подпаля. За Бога какво направи Херобрайн? Херобрайн ще се отмъстя, да знаеш. Къде е? Надир, къде си? Ето ме. Къде си? Не че виждам. Да, ето те. Ти не умря ли при... Не. Ако Херобрайн ме убие, аз ще отживея заради едно нещо. Херобрайн е един мой стар враг и бях най-добър приятел с неговия брат. Ноч. Стига, бе. Херобрайн даже учича си беше написал книги. Обаче нещо се случи и се приземих при някакви извънземни хора. После пек имаше един маски, който беше с маска. Завърнах се! Завърнах се! Херобрайн. Хареса ли ти огъня? Ето те ударих. Преди... Стига, бе! Херобрайн завладя Надир и ме върна към спавна. Ужас. Какво ще правя? Ако се върна там, той ще умре. Стига, бе. Сега как да таковам? Ти избра твоята съдба. Надир! Херобрайн те пе взе. Ти избра твоята съдба. Моля те! Херобрайн, моля те, напусни тялото му. Не. Върни това, което ми отне. Брат ти! Не. Не мога да разбера какво искаш. Скоро ще разбереш. Чао. За Чао. сега. Не! Това е ужасно. Той е превзел Надир и сега Надир, когато ме види, ще иска да ме убива. Това е луда работа, но ще трябва да убия някак си Херобрайн, но не мога. Не мога, той е като невидим, той понякога не видим. Кой е това? Не! Не! Стига, бе! Не! Той е Херобрайн! Не! Херобрайн! Превзел е Надир и той, Херобрайн, е взел моята глава. Това е ужасно. Моля те, спри, Херобрайн! Спри! Мамо! Да спра!
Про. Стига, бе. Къде изчезна? Нямам да ти кажа. Невидим съм. Аз няма какво да направя. Сега Надир е превзе. О, не, какво? Надир! Херобрайн, спри! Какво съм ти направил? Какво съм ти отнел? О, пак изчезна, за Бога, това е ужасно. Трябва да бягам някъде. Херобрайн, излез и се еби като мъж. О, не! О, изляза, браво на теб. О, не! Не! Остави ме на мира! Херобрайн, остави ме! Реклами.